Към друг български град, посланници на добрия пример спасиха парка и лъка в Плевен от заличаване. Изгубени преди десетилетия алеи днес отново са на картата на парка, при това облагородени. Още за свършеното от доброволците разказва Мариана Трифонова. Десетките декари обрасли в растителност, непристъпната паркова площ, заличена от тонове насипи, пръст, камъни и изпочупени клони, вече са само лош спомен. Бяха разкрити алеи, останки от пейки, различни кътове, може да кажем, паркова архитектура, които наистина хората бяха забравили, че съществуват. Само за година доброволци, обединени от каузата на фондация Аз съм Кайлъка, с подадената ръка на лишените от свобода в плевенския затвор, буквално изравят погубено наследство. Заедно прочистват 80-90 декара площ. И моменти, в които наистина се разплаквам и си давам сметка колко лесно всъщност е да обединиш хората, когато могат да ти се доверят. Стъпките бяха много любов, много ентусиазъм, много труд. Намерихме доста съмишленици в лицето на много хора в града. И не мисля, че бих се отказала, бих го започнала от начало, ако се налага. Днес доброволците са на етап облагородяване. 30 пейки и кошчета за отпадъци вече са монтирани. Много по-красиво е, много по-чисто е, приятно е. Мизерията привлича мизерия. И съответно, в случая, нали, когато е чисто и е подредено, аз поне до този момент нямаме абсолютно никакви поражения по постаните пейки, кошчета или каквото и да било. Доскоро забравената част на Кайлъка, макар все още недовършена, вече е любимо място за отдих. Това, което е направено в момента, просто е надхвърля това, което сме очаквали, че е имало на времето. Сега на всички приятели разказах колко е красиво, колко е хубаво, почистено. Много се радвам, че се случи в Плевен. И ще продължава да се случва, докато не се разкрият пътя и гледката към язовирите. Категорични са доброволците. Бъдете добрия пример. Последвайте ми. И оставете следа. Всички, които също искат да покажат своя добър пример, могат да отбележат своята акция на картата на сайта ни.